Здравейте, приятели! Аз отново съм си Бреда и това ще е първото видео, което ще снимам тук, тъй като започнаха за мен изпити почти от самото начало, откакто се прибрах след празниците и малко поотложих темата на това видео, но пък мисля, че сега ще се получи още по-добре за вас, тъй като мога да ви споделя и мнение за нещата, които ще ви покажа и нещата, които получих за Коледа, и също така си взех на намаленията, които почти отминават, защото тук все още има доста, особено в магазините за дрехи и неща, които са на намаление. Искам и се да започна и в тази част с нещо, което планирам да направя за бъдеще като видео в канала, а именно видео с въпроси и отговори. Наистина от супер дълго време не съм правила такова видео, мисля, че много повече от година, бих казала 2. Така че по това видео ще се радвам да ми задавате въпроси, които ви интересуват, свързани за мен, и възможно най-скоро време ще се случи това видео, защото вече смело мога да се явя, че ще имам една седмица, в която ще е пълна със свободно време за мен и мисля да посветя на канала. И тази година бях изключително щастлива от факта, че можах да се превъплатя в Дядо Коледа за повечето ми приятели и роднини. Всъщност не го планирах. Бях решила, че тази година нито аз искам нещо сама за себе си да получа, нито пък ще имам възможността да го направя. И в един момент се оказа, че всъщност ми хрумнаха идеи и открих неща, които харесвам, и накрая не очаквах, че и аз ще получа много интересни неща. Затова надявам се това видео да бъде вдъхновение за вас и да ви донесе малко идеи, не само идеи да пазарувате на намаленията, защото и такива ще има. Така че започвам с първия подарък, който получих за тази Коледа. Всъщност беше много готино опакован и си го получих малко преди да замина за България. Това е парфюм и парфюмът не е някоя много популярна марка, но пък ви показвам и опаковката му, защото тук е изписан и магазинът, от който е взет, Етос. Една от веригите, подобна на Лили и Дем, която има тук в Холандия. И искам да ви кажа, че този парфюм определено е нещо по-бюджетно, което може да си вземете. И всъщност като си говорихме с моята приятелка, която ми го подари, нейният избор за подарък към мен е много точен, защото аз малко привърших колекцията, която имах, тази голямата, която ви снимах с парфюми. Поне за мен беше прекалено голяма. И сега се радвам, че имам едва 3 парфюма, между които мога да избирам. Но ако ви е любопитно да видите колекцията, която съм притежавала от парфюми, ще оставя това видео долу в информацията. И ароматът определено е малко по-ежедневен, по-лек, не толкова взискателен. Затова и когато обсъждахме с нея следващия ми избор за парфюм, всъщност точно това си говорихме, че ще е нещо, което ще нося всеки ден, и това е била идеята на нея. Плановете ми бяха да си взема парфюмът, който държа в момента в ръцете си, от фришопа, от летищата, които посетих по време на празниците, когато летях. Просто си мислех, че там ще намеря доста на по-изгодни цени продуктите на Шанел, но в последния момент, преди да си направя покупката, реших да вляза в повечето сайтове, които знам холандски за козметика, и да проверя какво се случва на коледните намаления, и всъщност успях да си взема този парфюм на някъде 30 евро по-изгодно, т.е. минус 30 евро беше оригиналната цена. Мисля, че си взех най-големия размер. Ако не сте видели инстаграм поста ми, това е парфюм, който аз познавам отдавна и пробвах наскоро отново като тестер. Направи ми много голямо впечатление, направи голямо впечатление на хората около мен и наистина го усетих като аромат, който искам да притежавам и да нося в момента. И сега ще ви покажа неща, които аз си взех покрай това, че правих подаръци на други хора. Първото място, откъдето направих подарък, беше лъж. И бяхме в Амстердам, там има лъж, няма в Бреда, за съжаление. Лъж си взех любимата ми маска Musk of Mangamiti. Вече смесвам английски с български. Тази маска съм я ползвала и преди и ми е най-любимата, която съм ползвала за момента от лъж. Много е добра за проблемна кожа, поне на мен ми помага страшно много да ми почисти лицето, и е от пресните им маски. Не знам дали сте запознати с тяхната политика, но ако върнете, мисля, че 5 такива потчета им казвате, т.е. кутийките, които идват маските, може да си вземете чисто нова, безплатно, прясна маска. И тъй като влязах в The Body Shop, за да взема
страшно много неща от коледната им колекция. Много ми харесаха нещата тази година и предимно направих оттам подаръци на моите роднини и приятели. Всъщност вие може да го видите в влога, когато бяхме с Ива там. И в интерес на истината искам тук отново да коментирам конкретния магазин, защото в момента има The Body Shop в България. Това, което искам да коментирам е, че останах много неприятно изненадана, когато влязах в българския сайт и реших да погледна клиентската им карта, защото тук повечето клиентски карти, които може да получите от магазините, било то за козметика, за каквото и да било, буквално се раздават като топъл хляб. Няма някакви правила, които трябва да спазите, за да се здобиете с тях. И аз имам карта на The Body Shop, откакто съм влязла за първи път в магазина тук. И съм много доволна от нея, защото много на чест период ми се събират точки, които аз мога да използвам като отстъпка, т.е. минус 5 евро е в общия случай. За рождения ден мисля, че беше малко повече или е същото, но да, и на рождения си ден имам такава отстъпка. И преди празниците влязох, защото знаех вече какво искам да взема от коледната колекция и се оказа, че другото нещо, което ми харесва тук е в някои от дните, независимо дали е Black Friday или някой там друг Friday, който е нали, по принцип в цял свят ден, в който намалят нещата, те си имат някои дни, в които правят намаления на определени категории или на почти всичко. И в него ден бяха направили 25% намаление на всички коледни неща. Още нещо имаше. Да, беше 25% намаление на това, плюс аз имах отстъпката от 5 евро. Общо взето на доста изгодни цени се здобих с нещата, които подарих на повечето хора. И на себе си реших да подаря пакет от тази маска, която бях пробвала като тестер, който са ми давали преди към покупка. Тази маска също е почистваща, между другото, но доста по-неинтензивна като тази на Lush ми е. И също има такива мънички абразивни частици и може така нали, допълнително да ексфолира кожата, т.е. правите 2 в 1 маска и ексфолиране. И много я харесвам, много ми е приятна. От всички маски на The Body Shop, които съм пробвала, тази, която мисля, че най-добре пасва на моята кожа. Така че ако сте с комбинирана кожа, мисля, че ще ви хареса. Другите неща, които взех от The Body Shop, вече ги взех от намалението, което им беше след празниците. Друго намаление, което правят винаги задължително по Коледа. След Коледа всичко е на 50%. Хайде не абсолютно всичко, но повечето неща. И аз в такива моменти си взимам продукти за тяло, защото знам, че ги обожавам техните. И реших да пробвам серията им с банан, която излезе миналата година. И всъщност по-скоро уха е не на банани, истински банани, по-скоро уха е на бананова дъвка, бих казала. Вече използвах и двата продукта. Бих казала, че йогуртите им за тяло са доста по-леко хидратиращи сравнено с маслата. Ако сте им фенове на маслата, мисля, че биха ви харесали като лека опция, но обаче тук не ме спечелиха с аромата, който са направили. Може би прекалено големи очаквания има към него и въпреки това ще си ги използвам до край двата продукта, тъй като ми харесва формулата им и тъй като ми трябваше и маска за коса. Предишната, която бях използвала, пак беше с аромат на банан. Тази серия е специално за косата с банан, няма нищо общо с тази за тялото. Аромата си е наистина на банан. Да, наистина на банан и вътре самия продукт изглежда като за мен е смачкан банан. Да, взех си тази маска, тъй като доста години хвалят шампуана с банан. И честно да ви кажа, много повече предпочитам маската с банан на Гарниер. Много по-мека ми правеше косата. Тази някакси не я усещам да прави нещо съществено за мен. Може би, когато спра да използвам, ще съм най-точна с мнението си, но обикновено с продукти за коса мога да видя резултат след първо и второ използване. Няма какво толкова да го мисля и да се чудя дали ми действа продукта. Мисля, че преминахме през всичко козметично. И сега искам да ви покажа един друг подарък, който получих и страшно много ме зарадва, защото хем описва мен, хем наистина от доста дълги години съм заглеждала различни контейнери за лещи, но ако трябва да съм откровена, винаги съм използвала контейнерите за лещи, които идват с разтвора ми за лещи. Но тъй като моята приятелка Ивета знае много добре, че продължавам да нося лещи, е хрумнало, че е много добра идея да ми разнообрази общо взето рутината и получих ето този еднорог. Много е готино, защото съм свикнала обикновено на лещите ми да пише ляво и дясно.
а сега по-скоро са различни елементи, които описват кое е око всъщност, нали, е тук поместено. Друг много готин подарък, който обаче е малко в разрез с това, което реших за себе си да... Едно от решенията ми за тази година, нещата, които искам да променя в себе си, това е да спра да ям толкова много шоколад и сладко като цяло. И наистина всичко работи до момента добре. Има може би няколко пъти, 2-3 пъти, в които съм изневерявала на новогодишното си решение. Но не знам как така се получи. Всички ми подаряваха някакви сладки неща в един момент. И Ива беше в Париж малко след празниците. И нали такава една ми казва: подаръка, който съм ти направила, е много в твой стил, много ще ти хареса. И вади, нали, един шоколад. И аз съм такава една: о не, поредният човек, който иска да ми саботира решението. Всъщност реших, че след като приключи сесията, ще се възнаградя и ще пробвам ето този шоколад, който е с портокал. И не мога да ви кажа мнение, но опаковката е невероятна. Наистина много е красива. Тя ми каза, че мястото, където е посетила да го вземе, е било също много впечатляващо като магазин. Вече мисля, че преминаваме само и цяло на дрехи. Първото място, което посетих на намаленията, беше Зара. Имам от българската Зара и от холандската. От холандската си взех нещо много набързо, като дойдох тук, защото моята приятелка Силвия ми подари червен шал, който съм ви снимала в тази снимка в Instagram. И много добре ме беше нацелила, но забравих и него шал, и този, с който дойдох в България. И в интерес на истината върнах част от вещите си в България. Знаете как, като живеете на две места, хубаво е да прецените кое да върнете и да оставите. И върнах голяма част от шаловете, които имам, тъй като доста от тях не носих. И другото, което е за бих казала, топли дни. И нямах шалове, като се прибрах тук, а в Бреда има невероятен вятър, както и във Варна. И си взех ето този, който гледам от известно време в Зара, и тъй като миналата година си взех шал от Зара, пак на намаленията, останах изключително доволна от качеството, но не бих си взела шаловете им на пълната цена, освен ако не е нещо, което страшно много искам и ме е впечатлило. Този много ми харесва, защото е бял, не съм имала бял шал. Знаете, че обичам беглият цвят, в смисъл речи си. Малко ме разочарова от гледна точка на това, че му падат пухестите части, т.е. се разнищва, ако трябва така да го определя. Предишния, който имах, не ми правеше такива проблеми, не ми оставаше от материала, от който е направен по палтата, но този го прави. Хареса ми визията му, но единствено това не ми допада и все пак, нали, трябваше ми нещо, което да ме топли, така че няма да мрънкам, имам го вече. От българската Зара си взех ето тези червени панталони, тъй като знаете, че в момента страшно много обичам да нося червено. И всъщност първото нещо, което си харесах там, беше ето тази бяла блузка, дантелена. Сигурна съм, че сте я виждали и при други влогари. При нея като цяло историята е, че я харесах още есента, но не знам защо се разколебах да си я взема и после дълго време я мислех и я видях в България в моя размер намалена и бях като няма по-удобен момент в момента от сега да си я взема, тъй като все още я мислех. Та взех си тази блузка и почнах да разглеждам за какво друго имат интересно и ми направиха впечатление тези панталони. Абсолютно никой не беше пипал точно тази купчина дънки или панталони, така да го наречем, имаше и други около нея. Мисля, че защото просто повечето хора не са толкова смели да носят този цвят, но на мен ми харесва да имам различни цветове, които да са седно това нещо в облеклото ми, което е цвета и акцента, и особено с червеното мисля, че винаги се получава, дори да е примерно пуловера. Друго любимо място, където пък имат любимата ми висока талия панталони е Манго. Ще ви покажа две неща, които си взех от там. Мисля, че червените панталони са единствените дънки или панталони, които съм си взимала наскоро от Зара, като изключим тези свободните летните, които съм си купувала. Понеже не знам как, но винаги когато пробвам дънки там, стават ми като размер, но не ми харесва модела как ми стои и Зара не е моето място за дънки, така да го наречем и панталони, докато Манго определено е. Аз имам една много любима тяхна серия, която се казва NOA или NOA. При тази серия дънките са скини,
high-waisted и общо взето най-много ми харесват как ми седят на мене на тялото ми. Имала съм в светло-синьо, в момента имам в едно такова малко по-тъмно, имам и сиви. Си бях решила, че след като много ми харесва тази серия, със сигурност на намалението, което ще направят през празниците, ще си взема някакъв чифт от същата серия. И в интерес на истината бяха намалили просто тъмносините и ето тези белите. И пак както с червените панталони, тази купчина не беше пипната въобще в магазина. Аз бях сигурна. Малко нестандартно за повечето хора, но аз обичам да нося и бели панталони. Обичайки дори в годините, когато бях с малко по-надорвено тегло, не знам защо, просто ми харесва как ми седи цвета. И докато си мерих дънките, тъй като се чудех между тези, които със сигурност щях да взема, но пробвах и едни, които бяха в стил mom jeans, които в момента са супер модерни и все още не съм се осмелила към този модел, но тези, които пробвах, наистина много ме впечатлиха как ми седят, но въпреки това реших, че е прекалено голям риска да съм сигурна дали ще ми нося или не. И излизам и виждам на закачалките отвън, където обикновено седят продукти, които се продават. Ето тази жилетка. И бях толкова в мисленето дали да взема тези панталони, дали да взема другите. И виждам тази жилетка и съм такава, това е нещо много хубаво и почнах да я разглеждам. И жената пред мен такава ме погледна и ми казва, ами това е моя всъщност. Е такава една погледнах супер озадачено, какво има предвид. И после бях такава като, няма проблем или нещо такова и заразих в последния момент, но както и да я върнах се, тя ми обясни даже къде се намира жилетката, върнах се да погледна и много ми хареса, защото е такава свободна дълга жилетка, отново в не особено претенциозен цвят. И не мисля, че много ще топли в момента с тези дупчици, но мисля, че ще се съчетае идеално с тези, които имам плотници с висока талия, аз така им казвам, но то всъщност по-скоро е като полу без ръкави. Остана единствено да ви покажа няколко неща, които си поръчах преди Коледа, но дойдоха точно на Коледа, между другото. Тогава е бил куриера тук на 24-ти. Нали, аз смятам 24-25 за Коледа, не знам как е при вас. Но си бях поръчала от Зафо няколко неща, които пак искам да вмъкна тук. Тъй като напоследък доста често показвам неща на Зафо, те ми ги изпращат и сега са ни малко по-успешни колаборациите, защото първият път, когато пробвах продуктите им, имам цяло видео посветено, може да го видите в информацията. Бях объркала размерите за поръчка и всъщност вече знам, нали, и нямам такъв проблем с продуктите, които си взимам там. Нека да ви покажа трите неща, които си взех. Факта, че те ми ги предоставят безплатно, по никакъв начин не променя мнението ми. Има неща, които са ми харесали, има неща, които не ми допадат. Първо ще започна с ето това червено Teddy Bear Coat. Те са в момента супер популярни. Взех си го в модел, който видях при моята любима вълбърка Lily.com, само че тя има модел, който е бежево. И това, което не ми харесва, в мисля такъв харесвам цвета, харесва ми като цяло модела как ми стои. Единственото, което не ми допада е, че когато искам да го затворя, защото обичам да си правя снимките именно с по-отворени връхни дрехи, но в интерес на истината никога няма да ме видите да се разхождам с отворено пълто, освен ако не е топло. И така, единственото, което ми допада в това пълто е, че като го затворя и ластика отдолу така ме пристяга, че е много трудно да въобще започнете да хванете ципла, за да се закопчеете. И наистина е много странно това пристягане. Разбира се, спомага за това да не влиза никакъв въздух и наистина се затваряте в якето. Но не ми харесва като удобство и комфорт. Най-любимото ми нещо за поръчване от китайски сайтове по принцип са пуловери. И сега си поръчах два. Като ще започна след този, това ми беше спонтанното решение. Излезе ми този модел и си казах, защо пък не, ще го пробвам и всъщност се оказа успешното или по-успешният избор. В малко по-нестандартен цвят е за мен. Не знам дали се вижда добре на камерата. Бих казала от отново неутралните цветове. С почти всичко ми се съчетава и много ми харесва модела. Аз имам един бял и един червен, които със сигурно съм ви показвала в Instagram. И те са пак с такива ни по-свободни ръкави. Супер удобни са тези пуловери.
Много ги харесвам и този също е като тях. Бонус е, разбира се, яката, защото другите два нямаха такава яка, която е толкова голяма и топли страшно много. Много ми харесва, препоръчвам ви го. И другият, който си взех, ето този сив пуловер с перлички. Аз много харесвам перлите като елемент върху пуловери особено. Но това, което не ми допада в артикула, който получих, е, че му липсват детайли. Абсолютно същият пуловер, после видях, че в началото не го бях осъзнала между това, че му липсват детайли. Просто го отворих и някакси бях като нещо ме разочарова като визия и как изглежда на живо. Но не може да се сетя какво е, докато не видях снимката на Lily.com. Този път отново ни е съвпаднал вкусът. И тя си беше поръчала същият пуловер, само че нейният има на яката ето тук перли. И отворих линка, който бях и аз използвала за поръчка, и моя не би трябвало да има на яката ето тук отдолу перли, но нямаше или няма. Моделът е доста готин и е между другото пуловер, който е тип кроп, т.е. ако обичате да носите висока талия дънки, определено ще ви хареса, но да го имате в предвид. Разбира се, всички линкове на нещата, които ви показвам отзаво, ще бъдат отдолу в информацията, със сигурност оставени. Ако ви е харесало нещо, да може да си го поръчате. И последното нещо, което си взех от Zaful, ето тази tweed пола. От доста дълго време искам да си взема такъв стил пола. И тази е много добро качество. Аз малко се притеснявах, че няма да ми става или че нещо няма да е наред с нея. Само да погледна кой е размерът, който съм си взела. Секунда. S съм си взела. Идеално ми пасва на мен. Плътна е полата, което означава, че сега, когато е малко по-студено, ще мога и да я нося. И желанието ми за tweed skirt, изпълнено и с няколко ченгелчета, отбелязано в wishlist, че нали, имам вече. Това бяха всичките неща, които исках да ви покажа. Надявам се видеото да ви е харесало. Разбира се, отдолу в коментарите ще се радвам да получа въпроси за следващото, което планирам да се появи в канала. Също така не забравяйте да се абонирате за канала, ако това е първото видео, което гледате. И това беше всичко от мен за днес. Ще се видим много скоро в следващото видео. Чао!